Има и пострадали, удара е челен. Сиат и джип. Добре ли сте? А как стана? Челен ли е сблъска? Надявам се. Има пострадали няколко човека, млади хора. Едната е великотърновска регистрация на автомобила Сиата. БМВ-то, канавката, личния малък. Се ударили тук на околовръстния път на град Хасково. Тежка катастрофа с няколко пострадали. Преди малко е минала линейката, откарала е 2 или 3 човека по спешна помощ. Аз пак съм на доста, ще ме разкажеш как стана? Кой е шофьора? Ти ли си шофьора? И какво стана да го видя? Ма челен ли беше сблъска? Какво стана? Добре. Причините ще бъдат ясни малко по-късно, чето момичето е пострадало. Така че възпрепятствам движението. Внимателно шофирайте. Hixnews.bg беше на живо.